главно в два архивни фонда, които са бивши архив на Министерството на вътрешните работи, на които им благодаря, виждам техни представители, от фонд 13 и фонд 22. За целта са преразгледани около 2200 архивни единици. При първоначалния подбор от тях са определени около 150 документа, т.е. архивни единици, което означава, че това е около 130 гигабайта на електронен носител. При повторния окончателен подбор на тези архивни единици, които сме искали да влязат в този документален сборник, ние сме се справили на 61 документа. Начинът, по който сме се спирали, това е ние сме гледали да има хронология, структура, да имаме съобхват в различните документи, различни мнения, положения. И също така сме гледали да няма повторяемост. Тоест, документи, които по друг начин се изглеждат за други документални сборници, даже установихме, че в предния сборник на комисията, който е промените в България през периода 1944-1947 година, ние сме публикували някакво документа, което касае определение на държавна сигурност. Така че сме направили всичко възможно читателите, изследователите, историците, хората, които се интересуват от тази тема, просто да имат възможността да ползват това документално издание. И в същото време искам да подкажа, че ние всички тези архивни единици, които сме работили, които сме ги прегледали, комисията е тръгнала и ние фактически тук предполагам, не знам, до края на януари, февруари, ние ще го имаме на електронен носител в формат DVD, което ще бъде качено на сайта на комисията. Това ще са всички документи, които ние сме